са ти трепери да мери. Чувството, когато си свил една трева и мига, преди да си опънеш от лулата на мира. Ха-ха, няма обяснение, това нали така? Да, лек пали го веднага, а дима усети ли го? Я кажи сега, после питаш пак каква е тая яка миризма, забърква ти ума, пращата в космоса. Мислиш, че летиш, а всъщност спиш. Ти си педермиш, искаш да гърмиш, да се веселиш, да палиш, да летиш, но не бързо вкъщи ти да спиш. Педермиш, чули, бързо вкъщи и да спиш понякога така. Не живея в реалността, сбъдвам ти една мечта. Да, правя чудеса, паля пак една. Аз съм ангел на мира, единствената ми война е това. И в България да е легално ная яката трева пали сега. Искаш го нали така? Бат Бойко, помисли си за това. Все пак пари ще влязат в твоята хазна, на куката в газа. Я тая не около това, аз дера мега яката трева, а ти си бъркай в газа. Мадафака, да, бъркай си в газа. Тъпа кука, духай супата, бъркай си в газа. Мадафака, да.